Така, преглед на печата, пълно бойно снаряжение, костилка, тук и ще давам надолу да видим какво ста. Каската е добре, колелцето, ще пробвам 1, 2, 3, 5 скока и сега кацнем как си трябва. Айде да видим. Включвам всичко. Така, 8.11 и да видим. О, не мога да се кача. Какво се случва? Цай си тук, телефон тук. Всичко тук. Промете, това се скокава. Ме изкриват. Си изпотроша. Го има снимано на видео. О, еге. Его единия. О, не, не мога. Това че е то. Добре. Това те карам като легофрен. Ама добре. Чопка. Що ме е страх, че е скоро за дете? Тук си беше дълбока пряспа. Забравил съм. В последните 2-3 пъти карам някакви витуши. И тук си бой. Като цяло. Тъй че няма 6-5. И няма 6-5. Проблеми няма. Това че ме е това там. Видиме, но не се гърчи там между гръбчетата. Няма къде е мова. Тук. Добре. Колко е дълбоко, батко. Аз минах през. Та, колко беше дълбоко. Ам, са. Са е лесното. После почват камънаците. Мокри гуми. Сухолежбина. А, въобще само хуи работи. Добре, добре. Проседане.
не се изкрива някъде, че си е лудничка по принцип. Ето има малко катерача, ама то е това. Даже мога е така да се окача лекичко, да отдъхна. Горе-долу. Това не мога да видя всички линии за края. Какъв е виравчетата? Няо! Лудница! Уху! Тук излизаш на Бургия, бате. Да, за едно цели си камъка, шо? Ще те... Нема как да не. Е, бах. Пак се напрегнах. 7 минути спускане за сега. И... А, юнашка история си. Сай си идем на скалите. А, не, първо имаме спускане. И после сме на скалите. Уоу! Обаче, не са ми твърди. Твърди са ми нумите. Почти ще фанаме Golden Hour. Красивичко, Саше. Его, леко, полека. Тук е са. Дано не ме метне. Щото... Иначе... Лошо. И тук минаваш бургийка. Още една бургийка. Да. Добре. Добре. Тук... Патенце. Падни! А, няма. Ева тука как ще се набатам на тебе. Скъде? Направо, бате! Тук вече намалих, защото... Защото, бате, си изборител! Особено тук вече се почват. Ех, майка. Добре. Ху,
хубаво местенце, де. Као. Ще го пробвам. Добре. За малко. За много малко. Това сте места. Бате. Бе, изморително си. Не знам как го пускат на един път. Без почивки, без нищо. Че да кажа, ще се съгъна. Добре, тук директно. Тук. Добре. Майка му да еба. Я отлега поста. Пази тук! Ръце по гибате и нема! Той краката ми ги нема! Тук имаше скочене! Това няма да взимам днеска. Не е моя. Ето обаче тук е моя. Къде си куче на исляма? Я да те видя. Ето го. Газ. Уау! Баса, майка, тук спирам да почина. Бате, как го карате на един път това, хора? Велико е иначе. Много се дига адреналин, че... Здрасти! Тук бъдем го право! Много бъркаме много нещо! Още една почивка ще Изморих се. Тук лекичко надолу.
тука, не може да го купи. Ема лето тук, тук бате директно. Директно по скалите бате. Удри. А къде е оно? Оно е тяло в дроб. Ето го да е отговорим. Майката ти лути. Много си спути. Бегай, че. Добре, нямаше инциденти, сравнително бързо спускане, но обеквам, да, обеквам аз тук, накрая вече трябва 2-3 спускания, да. 2-3 почивки да направя, защото иначе не става, ето ги. А, не, това си никакъв. И са лета към колата. Oh,
Oh, fuck. Майка ти е... не знам, някаква муха в хопца, тем се. Майка и шева, полен, още е там. Моля да ми влезе в хопца, бе, бе. Супер гадно. Беше в Курско, дългата, няма пребиваници, 8.33, чудесно, отивам, измивам бангийката и кой откъде, обаче много изморително, заклеям се, направо не е истина, как го карах на един път, не знам, та така, другия път, по-добре. Айде.